YouTube, аз съм Пламен и с мене Илян. днеска ще даваме скин с никнейм, който е за некупена Значи Майнкрафт. ще покажем как да сложите скин с некупена и с купена Майнкрафт. В този клип. Да. Така, това е скина, който се харесах. Скин съм името. И така, много е смешен. Така, къде? Сега влизам в тъпия Майнкрафт. Аз съм с един друг скин, който може си е харесал. Значи сега ще покажем името му на скина. Това е... Оларай. Значи позад тук и пишете. Опа, чай, извините, че пиша. О, Оларай. Капса е. Край. нали пишете му името. Сваляте долу. Чакайте Майнкрафта ви зареди. Това е за некупена игра, да кажа. Това е урок втори. Това го знаем. Добре. Бъдете някъде в самостоятелната игра. И сега ще бъдете гол човек. Сега виждате, натискате F5 и виждате как скина ви е станал. И нали това за сега, това е за некупена игра. За купена Майнкрафт пишете Майнкрафт и влизате в сайта на Майнкрафт. Оп, как ти да е, чакайте. Нали влизате? И така продължаваме с нашия урок и влизате в този сайт Minecraft, пишете Minecraft скинове и то ви за един сайт Minecraft Skindex, да. И така, сега влизате тук и разгледате, това са най-готините скинове, които са в класацията. Например, тук какво да пишете, например, магиосник. Пишете Mage. Натискате Search и ви излизат всякакви скинове на магиосници. И чай сега, например, аз си избирам тоя. И сега, ако искате нещо да обработите на скина, което не ви харесва, натискате Edit Skin. Става ето го скина. Мисля, че е готин, не е нужно нали, от Аз съм тук, да знаете. някакво правене. После натискате Download to Computer. И нали като го доwnloadнете, ще ви излезе името на скина. Скин е там с някакви тъпи цифри и завършва на PNG. Така, след като го направите, отивате, пишете Minecraft и влизате, чакайте, отивате и влизате ето тук те. Ще дам двата сайта в описанието. Тъй да аз имам рек, тъй че ще си ляса. Ама не, после сега. Отивате на профил, разбира се, ако имате не. Отивате малко по-долу и малко по-надолу има едно Change how you look in Minecraft, което означава променете вида си в Minecraft. И има едно Upload, което означава, нали, да заредите скина. Има едно Browse, от което търсите от място, където са запаметили изтегления скин. После натискате Upload
и ви връща на началото на страница, където ви пише Your skin has changed или там, какво беше, нещо подобно и така. А сега ще ви покажа как се прави. И да, общо взето това беше от нас. Аз съм Ян, а това е Пламен, довиждане в Европа на втори.